Здравейте, драги зрители! Днес сме в лошо състояние на планината. Днес ще ви покажем как се оцелява. Нито вода, нито храна, нито нищо. Трябва да намерим храна. Аз знам къде и ще те заведа. Сега, както виждате, се намираме в истинска пустош. Затова, моля да изпадете в критерии, защото ако вие бяхте на нашето място, щяхте вие да сте същите. Толкова сме топли, че дори скипваме. Нека да ви заведем и на мястото, на което ще потърсим храна. Сега ще ви заведем и на място, където може да открием храна. На което може да открием храна. Тази огромна пустош, както виждате, ние сме само двама. Бер Грил и Йок Сантос. На мисия. Хайде, вижте колко много трева. Но това, ако искате да знаете, това е най-лошият ни случай. Без храна, без вода и без други неща. Сега, ето го и място, на което ще ви заведем, да ви покажем къде може да намерите див прас. Ние сме планински и за това. Не се колебайте и елате да ни помогнете. Ние го правим заради вас. Може в тази дупка да има змия, но аз съм Бер, Грил и Йок и ще оцелеем. Въпреки това, нали Ок? Да. Побързай. Бързо скиви. Няма да ни чака цял ден. Хайде да намерим, да потърсим. Ти потърси в онзи район. Сим картата е отхвърлена. Какво значи? Нищо му няма. Хайде. Може би моят доброволец не е регистрирал картата и ми я спряха. И продължаваме. Това бъгва така. Я се размърдай леко. Добре, хайде. И сега ще ви покажем място, където може да намерим храна. 3. Едно, давай, бавно давай. Давай. Сега да върнем натам. Знам, може да намерим нещо. Но всичко зависи от вас. А сега, малко батерията пада на камерата. Затова ще продължим сред рекламите. Ето ни след рекламите. Сега, може да е зловещо, но трябва да намерим нещо да ядем, нали Оксанта? Да. Сега, къде беше дивият копърк? Хайде. Следвайте ме. Тук е много стръмно и много опасно. Затова всеки, който идва, винаги